Здравейте! Здравейте, малки приятели! Аз съм Батя Ицо и съм готов за приказки. Днес съм приготвил още една от много известните и поучителни басни на Ла Фонтен. Това е човекът, който е писал преди много години такива малки приказки с поука, които всъщност наричаме басни. Днес ще ви представя баснята за лисицата и гроздето. Приятно гледане! Една премаляла от глад лисица минала под една лозница, която била отрупана с едри и вкусни плодове. Я гледай, тази лозница е отрупана с огромни гроздове. Ох, колко едри зърна! Изглежда толкова апетитни и вкусни, че стомахът ми съвсем се сви от желание да ги вкуси. Страхотно грозде! Само с един скок сега ще се откъсна от него и ще отоля глада си. Хайде, лисо! Речено, сторено. И лисицата подскочила, но гроздовете били много нависоко. Скачам вече няколко пъти, но това грозде е толкова нависоко. Хайде, за последно. Оп! Опитвала лисицата, но гроздето било много нависоко. Ядосала се лисицата, навирила нос и рекла: О, това грозде е кисело. Изобщо не си струва да му обръщам внимание. Малки приятели, това беше баснята за лисицата и гроздето. Разбира се, и тази басня има поука. Тя е следната. Много често, когато нещо е недостижимо за нас, ние се утешаваме с лъжи. Надявам се да сте разбрали поуката на тази басня. Очаквайте още басни в следващото вълшебство на стъкло. Довиждане!